госпожи и господа! Радваме се да ви приветстваме с добре дошли на откриването на строителните дейности на обект Детска площадка в Детска градина 8 март. Щастливи сме, че за първи път община Троян спечели обект по проект Красива България. С реализиране на проекта ще се допринесе за по-добрия и завършен вид на детското заведение. Новоизградените детски площадки ще създадат условия за безопасни игри и обучение на децата и възпитанието им в естетична среда. Строителството ще бъде изпълнено от фирма Строител Троян ЕОД, град Троян, с управител инженер Лилия Симеонова. Строителният надзор ще се упражнява от мултиплекс инженер град София с управител инженер Кънчо Паскалев. Авторски надзор ще се изпълнява от проектанта архитект Емилия Христова, ЕОД град Ловеч, с управител архитект Емилия Христова. Представям ви официалните лица, част от днешното събитие. Госпожа Донка Михайлова, кмет на община Троян. Госпожа Лилия Симеонова, управител на фирма Строител Троян, град Троян, изпълнител на обекта. Господин Деню Помуков, представител на фирма Multiplex Engineering, град София, строителен надзор. Ръководството на община Троян, госпожа Розалина Русенова. Ръководителя на проекта, госпожа Пламенка Гечева. Господин Ангел Ангелов, заместник кмет на община Троян. Сега имам удоволствието да поканя кмета на община Троян, госпожа Михайлова. Добър ден на всички, уважаеми деца, уважаеми учители и непедагогически персонал на детската градина, скъпи родители. Радваме се, че точно в тази година, година в която детска градина 8 март навършва до столетните 70 години, ние започваме един много жизнерадостен и искрен проект. Проект за обновяване на дворното пространство на детската градина. Едно от най-хубавите пространства на детски градини, което за съжаление с амортизирани съоръжения за игра, след Лилия Църкова ще каже след колко време, ще изглежда по много различен начин и понеже споменах името ѝ, тя ми обеща, че това ще бъдат едни от най-хубавите детски съоръжения в града. Нашите деца ги заслужават. Искам да пожелая успех на проекта. Община Троян влага в него 54 000 лева. Програма Красива България 36 000 лева. Радваме се, че имаме наш троянски строител, който спечели процедурата по Закона за обществените поръчки, защото сме сигурни, че троянските строители работят с особена любов към троянските деца. Желая успех на ръководителя на проекта Пламенка Гечева, на изпълнителите. Желая търпение на персонала на детската градина и на родителите. Вероятно ще трябва да изтърпите доста неудобства в времето на изграждането на площадките, но това е неизбежно. Желая успех на проекта. Госпожа Пламенка Гечева, ръководител на проекта, ще разкаже повече за дейностите, които предстои да бъдат реализирани в детската градина. Предвижданията на проекта са изграждане на три детски площадки. Две от детските площадки ще бъдат разположени в приемните площи в ляво, където е глобуса и ракетата, като всяка от детските площадки ще бъде с пет съоръжения, които са метална носеща конструкция и ламинирани плоскости, ще бъдат внесени от Франция. Третата площадка ще разположим в площадката с настилка в дясно, като ще представлява дървен навес, така наречен.
наречената класна стая за занимание на открито, с 6 комплекта маси с пейки и черна дъска. По този начин ще се създадат условия за игри на три от детските групи, а четвъртата ще може да използва съществуващата детска площадка, която ремонтирахме миналата година. Давам думата и на госпожа Таня Найкова. Уважаема госпожо Михайлова, уважаема госпожо Русинова, уважаеми господин Ангелов, скъпи деца, родители и гости в нашата детска градина 8 март. Първата детска градина в град Троян отворила врати през далечната 1950 година, а в днешната сграда, помещаваща се от 1962 година, с обширен двор, 5 декара, който заслужава да бъде обновен. В детската градина се обучават 110 деца заедно с изнесена група Врабево, за които се грижат 11 високо квалифицирани педагогически специалисти и 7 човека непедагогически персонал. През годините дворното пространство е частично обновявано, подновени са тротуарни настилки, преасфалтирана е площадката, сградата е санирана по проект за енергийна ефективност Козлодуй. Вътре също се стараем според възможностите си да обогатяваме материалната база. Искам да благодаря на община Троян в лицето на госпожа Михайлова, на госпожа Русинова и на общинската администрация за включването ни в проект Красива България, с което, чрез който нашия двор ще стане много по-красив и функционален. Децата на детската градина 8 март заслужават красота. Сега даваме думата на децата. Браво!
госпожа Донка Михайлова и госпожа Таня Нанкова, директор на детска градина 8 март, да заповядат за официалното откриване на строителната площадка. Най-менчето да върви на строителя по вода. Вода много има. На строителите пожелаваме спорна работа, а на детската градина много деца и весели игри. Хубав ден на всички! Thank you.